част от мерките срещу COVID-19 отпадат от утре. Присъствено в училище се връщат повечето от учениците, а ресторантите ще работят с по-голям капацитет и удължено работно време. От петък пък отварят големи търговски центрове и молове. Кога спортните фенове ще бъдат допускани до стадионите? По света и у нас в неделя започва. От хората са гласували с машини на 4 април. От ЦИК ще направят анализ на отминалите избори и ще внесат предложения за промени в изборното законодателство. Затворените училища и заведения в локдауна не са намалили употребата на наркотици сред младите. Напротив, начините за разпространението им стават все по-нетрадиционни. Картичка, благодарим ти за подкрепата за спасяването на китовете в океана. И на гърба залепена една картинка и като я отлепиш, отзад има лизергинова киселина LCD. Българските антарктици са на път към дома, след като бяха изправени пред опасността да останат да зимуват на Антарктида. Хванахме последните дни, имаше така доста дълги нощи и студени. Машинното гласуване, улеснение за гласоподавателите, затруднение за секционните комисии. Можеше ли да се избегнат масовите грешки в протоколите? Гледайте в След новините. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. На 11 април. Здравейте. Аз съм Даниил Михайлов. Имената на новите народни представители вече са ясни. Централната избирателна комисия публикува окончателния списък с 240-те депутати, избрани след парламентарния вод на 4 април. Председателят на комисията Александър Андреев съобщи, че ще анализира целия изборен процес и трудностите, с които са се сблъскали. И комисията ще внесе в Народното събрание доклад с предложения за промени в изборното законодателство. Какви са последните новини от ЦИК, ще ни каже Вера Александрова. Анализът на данните показва, че 27% от гласувалите са предпочели машинния вод. Интересното е, че на последните евроизбори, точно толкова, 27% са предпочели машината пред хартиената бюлетина, независимо, че тогава машините за гласуване бяха много по-малко. На заключителната пресконференция от ЦИК обявиха, че в изборния ден са имали известни трудности, но са успели да изпълнят задълженията си. Още по темата вижте в репортажа. В изборния ден са подадени около 400 жалби за нарушения. Според председателя на ЦИК, съмненията, че тежката епидемична обстановка и сложните изборни книжа ще възпрепятстват обработването на данните в срок, са опровергани. Ние изпълнихме нашите правомощия и нашите задължения съгласно изборният кодекс. Прави впечатление, че голяма част от гласуващите са упражнили правото си на глас по традиционния начин, с бюлетина. 27% са избрали машината. А професор Михаил Константинов коментира в Деня започва с Георги Любенов, че сгрешената листа на Демократична България във Велико Търново показва защо е ограничено машинното гласуване в Европа. Повтарям, няма машинно гласуване. Гласува само град Брюксел и селата наоколо машинно. Това е по-малко от 1% от европейското население. И ако там нямаше хартии, избора във Велико Търново ще бъде касиран. Абсолютен срам. Слава Богу, че това не се случи. 14 от избраните кандидати са се отказали от депутатските места. 9 от ДПС, 3 от ГЕРБ СДС и 2 от Има такъв народ. Сред тях е и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. А голяма част от председателите на другите политически сили избраха да влязат в парламента от Софийските райони. Това са Румен Христов от ГЕРБ СДС, Корнелия Нинова от БСП за България, Христо Иванов и Атанас Атанасов от Демократична България, Майя Манолова, Арман Бабикян и Николай Хаджигенов от Изправи се мутри вън. Лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов предпочете Стара Загора, а председателят на ДПС Мустафа Карадая – Шумен. Интересно е, че Мика Зайкова от Има такъв народ, която ще е най-възрастният народен представител и ще открие 45-я парламент, е събрала и впечатляващи преференции – почти 83,8%.
Окончателното разпределение на мандатите показва, че ГЕРБ СДС имат 75 депутати. Партията на Слави Трифонов 51. БСП за България ще разчита на 43 депутати. ДПС на 30. Народните представители на Демократична България са 27, на Изправи се мутри вън 14. Очаква се другата седмица президентът Румен Радев да свика новото народно събрание. Една от първите задачи на депутатите е да си изберат ръководство. След консултации с политическите сили, държавният глава ще започне процедурата с проучвателните мандати за съставяне на правителство. И на тези избори видяхме същите грешки в протоколите, като в предишни години. Избори, това е темата днес и на рубриката След новините. Автор е Милена Кирова. Здравей, Милена! Добър вечер! Дали заради пандемията и онлайн обучението или заради редовната практика за подмяна на членовете на комисии в последния момент и на този вод изборната администрация срещна проблеми? Нямаше никакво време да се запознае с машините, да види как работят, за да може в крайна сметка да помага на избирателите. Причината – машините почти 9400 на брой пристигнаха в последния момент в секциите. Протоколите се оказаха другия голям проблем на тези избори, като грешките са еднотипни. Можете сами да видите при сумирането на резултата от хартиения и машинния вод. Комисиите имаха проблеми с изчисляването на преференциите и съвсем нормално между 700 и 1000 числа трябваше да вписват, вместо да бъде лесно да се вземат резултатите от флашките на машините. Така за пореден път експертите предупреждават, че е необходима промяна в изборните правила, но не в последния момент. Благодарим ти. След новините започва след малко. Премиерът Бойко Борисов коментира, че ГЕРБ е единствената партия, която печели избори след пълен управленски мандат. Той съобщи, че договорените по-големи количества от РНК ваксините ще доведат до колективен имунитет още през месец май. Според здравния министър Костадин Ангелов се обмисля разхлабване на още мерки. Борисов обяви партията си за отличник на изборите. Докато проверяваше ремонта на околовръстния път на Пловдив, коментира, че хората харесвали направеното, щом на изборите са гласували най-много за ГЕРБ. Няма до сега друга партия да излизала от пълен мандат и пак да спечели избори. Просто омразата към нас е, че ги побеждаваме. Така че най-ще са щастливи, ако не се явиме на избори. Тогава вече ще са най-щастливи, нали? Но ще го направим както трябва. Заради проблемите с оксфордската ваксина на AstraZeneca, страната ни е договорила 2 милиона и 700 хиляди допълнителни дози от ваксината на Pfizer. А доставката им ще започне още следващата седмица, коментира премиерът в село Тополово. Аз съм убеден, че май месец вече вакцинирани над 3 милиона с тези, които са оздравели, ще минеме колективния имунитет, за да се махне тая пандемия. Разбира се, казвам го още веднъж, защото всичко е договорено. Да не дойде после някой да си приписва заслуги, че видите ли нещо е направено. 2 милиона и 700 хиляди от Pfizer. Борисов отбеляза, че новата ваксина на Джонсон и Джонсон още не е на пазара, но вече и за нея се разпространяват съобщения за проблеми. Търговската война е в страшна сила. А и цените се вдигат със страшна сила. Pfizer бяха 12 евро, станаха 15,5 евро. Сега за 22 и 23 година се подписват договорите на Европейския съюз за 900 милиона ваксини, но вече на цена 19,5 евро. Така че в новите бюджети финансистите трябва да залагат много, много по-големи буфери за ваксини. Според здравния министър, през последната седмица има спад както на новооткритите носители на вируса, така и на процента положителни тестове. Това е една много добра индикация, че всъщност мерките работят и ако продължаваме с тази тенденция, обсъждаме и охлабването и на други взети като забранителни мерки, така че очакваме... Хубаво е с Кралев да видите някои европейски държави, примерно виждам Холандия, малко в Англия, по 8%, 10% публика. Особено сега в първенството, плейофите, като започнат на открито. Борисов провери и ремонта на пътя към Молдавския манастир, както и възстановяването на Светата обител след пожара там.
О, добър майка. Ден, добре дошли, много ми е драго пак да ви посрещна, за да видите какво правиме с парите, които сте отпуснали. Как е, дедо Владика? Николай. Дедо Владика ви праща много поздрави, имате от него специална благодарност и признание и дословно думите му бяха: кажете на Бойко Борисов, че той не ни предаде и ние няма да го предадем. В манастира ще бъде възстановена изцяло килията, в която се е крил апостола Васил Левски, и изгражда се и нов водопровод. От другата страна на политическия спектър, съставане на правителство без ГЕРБ е основната задача пред Изправи се мутри вън. Това коментира Арман Бабикян в студиото на Денят започва с Георги Любенов. Той заяви, че Има такъв народ на Слави Трифонов в момента водят принципни разговори. Е, просто си разговаряме. Е, какво си говорите, си, като си разговаряте? Кои са политическите приоритети на Има такъв народ? Има на ли сходство? Събирате ли се? Много сериозно сходство има, да. По огромна част от приоритетите, да. Много сериозно сходство. Иначе истинските ли задачи са други. И ние сме ги заявили преди изборите още. Сваляне на ГЕРБ от власт, реформа в съдебната система, бързи икономически мерки, разбира се, плана за възстановяване, не търпи отлагане. Има важни неща, които трябва да се свършат и засягат 6-7 милиона души. Но това, което сме казали на площада, това са целите ни. Първите три политически сили, които са извън парламентарни, или поне до онзи ден бяха извън парламентарни, ясно подчертава, че не желаят коалиция с Движението за права и свободи, с Българската социалистическа партия, най-малко с ГЕРБ. Така че това е правителство на малцинството. И да се върнем на мерките, за които вече стана дума. С заповед на здравния министър от утре, част от мерките в страната стават по-леки. Присъствено в училищата се връщат учениците от първи до четвърти клас. Присъствено за две седмици ще бъде и обучението на децата от седми, осми и десети клас. Рени, Наум е умен, нали? Роми, ама 5 плюс 0 не е ли 0? Зари е ученичка в първи клас и чете гладко от 5 годишна, но за много деца онлайн обучението е предизвикателство. Някои четат на срички, някои четат гладко, някои четат, други не четат. Според мен сме били повече време онлайн. Иначе не си засичам месеците. Зари има още едно предимство. Майка ѝ е учител. При част от учениците предполагам, че се грижат за тях по-възрастни хора, баби, дядовци. Наблюдава се известен дефицит при такива дечица и съответно отново стигаме до присъственото обучение, в което се предполага да бъдат наваксани тези пропуски чрез допълнителни часове. Над 400 деца утре ще прекрачат прага на училище Райна Княгиня в Пловдив. Изненадата за тях е новият технологичен център, където ще се провежда часове с добавена реалност. По-голямата част от тях, които нямат притеснения, свързани с болни в семейството, да, имат желание да се върнат. Естествено, в реалната среда, тук в класните стаи, е много по-лесно и много по-интересно. Във всички учебни заведения трябва да бъде осигурена дистанция и редовна дезинфекция. Потоците и различните класове не трябва да се смесват в коридорите. За учениците изискването е да носят маски по време на междучасията. Вътре в класните стаи вече е преценка на директора на училище. Продължава и вакцинацията на учителите. За Пловдивско имунизираните преподаватели са около 20%. И още от облекчаването на мерките. От утре се разрешава ресторантите да работят при 50% от капацитета си и с удължено работно време до 23 часа. От петък, 16 април, отново ще заработят и магазините, които са на територията на големи търговски центрове и молове. Това е денят, в който под условие ще отворят и казината и игралните зали. И при тях това ще стане при 50% от целия им капацитет. Ден преди новото разхлабване на мерките, какви са данните за разпространението на COVID-19? Въпрос към Татяна Йорданова. Добър вечер. Здравейте, ето какво показват данните на единния информационен портал. През последните 24 часа 1352 души са дали положителна проба от общо 9118 изследвани, което означава, че 15% от изследваните лица са заразени. А иначе, в болница остават 10365 души, като от тях 801 са в интензивни отделения. Знаете, вече
цяла година ви показваме тези статистики, но зад всяко едно от тези числа стоят хиляди часове труд на медицинските работници и сигурно има много думи, с които да изкажем благодарността си. Но сега ще ви покажа какво са направили учениците от 51-во училище заедно с фондация Подлезно. Ето това е стената на инфекциозната болница в София. Като тя преди дни може изобщо да не е привличала вниманието на минувачите. Днес обаче няма как да не бъде забелязана, защото тук може да видите графитите на лекарите, така както са ги видели учениците. Виждате лекари, които се прегръщат, очи, които чакат някаква новина. Малко по-нататък пък има лекари, които успокояват пациентите. Нека да кажем в ефира на Българската национална телевизия, че все още се търси човека, чийто е този графит. Той е тук от години. И учениците искат разрешение от човека, който го е направил, за да могат да продължат графитите с лекарите. А иначе тези графити са направени с спрей, който ще издържи още десетки години. Ще бъде нещо като документ за времето, в което живеем. И освен това ще бъде нещо като аплодисменти за лекарите, които всекидневно влизат тук в инфекциозната болница за дежурствата си. Но за този жест и за още един такъв в София вижте сега в репортажа. Не можем да ви покажем какво се случва зад стената на инфекциозната болница. Лекарите са толкова заети да спасяват човешки животи, че не могат да ни отделят време. Предполагам, че е много-много трудно зад тези стени. Имаше един ден, в който около 3-4 линейки преборихме, които влязоха и излязоха. Героите в бяло през погледа на учениците. Лекарите си приличат. Бели костюми, виждат се само очите им и са вечно забързани. Само един лекар се е спрял за малко, за да порисува с тях. Най-любимим детайл е специално докторите, които се прегръщат, дава един вид усещане на това, че се едно са спасили току-що живота. Постоянно минават минувачи, които намалят с колите си и ни дават палец нагоре. Признание към лекарите стои и на стената на Пирогов. Колажът на Станислав Беловски. Пиета с една разлика. Дева Мария е лекар и всеки ден посреща и изпраща медиците от Пирогов. Това е нашия свят. Това си мислим. На нашето място сме. Ние преживяваме повече време тук, отколкото в домовете си. Не сме спирали и няма да спрем. Трябва да издържим, защото това се очаква. Колко точно тежи лекарският дълг зад тези стени, едва ли ще разберем. Но знаем, че благодарността дава сили. Такава е благодарността. Тя не е думи. Думите са просто шум. Важно за всички, на които предстои пътуване до Гърция, властите удължиха всички действащи до сега ограничения за влизане на територията на страната до следващия вторник. По информация на посолството ни в Атина, пристигащите в Гърция подлежат на задължителна 7-дневна карантина. А Индия е новият епицентър на пандемията от COVID-19. Днес там бяха регистрирани рекорден брой нови случаи над 150 000. В отговор на това в страната започна фестивал на ваксината. Франция също планира да ускори имунизацията от понеделник. В Индия регистрираха 839 смъртни случая за последното денонощие, което е 5-месечен рекорд. Това наложи строги ограничения в движението на хората и затваряне на магазини през този уикенд. Много градове опустяха. Това затваряне показва провала на местните власти. То не е решение за нищо. Бизнесът на мнозина пострада. Самият аз имам бизнес и знам какво съм загубил. По призив на премиера Нарендра Моди започна 4-дневна кампания, наречена Фестивал на ваксината. Властите се хвалят, че имунизирането на населението върви с най-бързи темпове в света, като Индия надминава Съединените щати и Китай. За 85 дни са сложени над 100 милиона дози. Франция преживява трета национална карантина и също ускорява вакцинирането. Срокът между двете дози на РНК ваксините се удължава от 4 на 6 седмици, за да се обхванат повече хора. Тази здравна криза понижи духа на хората. Дано вакцинационната кампания да проработи и това да ни освободи малко това лято. В Нидерландия направиха експеримент с отваряне на Луна парк за първи път от месеци. Бяха пуснати 2000 билета онлайн, но всеки посетител над 12 години трябваше да си направи тест за коронавирус. Продадени са 75% от билетите и това показва, че не всички хора са готови да се тестват, дори заради любимо забавление. Арести във Виена по време на незаконна демонстрация срещу COVID-ограниченията. В проявата се включиха между 500 и 1000 демонстранти. Някои се опитаха да издигнат барикада. Виена удължи до 18 април мерките, въведени за Великден.
заради ръста на заразените. Опозиционните социал-демократи призоваха за национален локдаун. Пътната тема днес, движението при 7 км на автомагистрала Тракия в посока Пловдив вече е възстановено. Спешният ремонт се наложи след пожар, предизвикан от тежка катастрофа между бензиновоз и тир. Има ли задръствания в последния ден от ученическата ваканция? Ще разберем от Тихомир Игнатов. Добър вечер! Добър вечер! Добрата новина за всички шофьори е, че 500-метровата отсечка между 7 и 9 км на Тракия вече е отворена. От пътната агенция днес имаха съмнения дали ще успеят, но все пак в късния следобед отсечката беше отворена. Виждате каква е обстановката тук към този час. Няма тапи и задръствания. Тежката катастрофа между бензиновоз и тир увреди най-сериозно именно дясната лента посока Пловдив. Пожарът, предизвикан от разлятото гориво, е стопил износващия асфалт и част от мантинелите. Слоят вече е подменен. Подменени са и всички елементи от пътната инфраструктура. Отутре започва ремонта на пътното платно посока София. Става въпрос за отсечка от около 200 метра. Работата там ще изисква по-малко време, а това отново вероятно ще наложи ограничения тук в този участък на движението. А иначе относно разследването на инцидента, разследването продължава. Една от причините, вероятно една от версиите, е, че на шофьорът му е приушало, тъй като е имал здравословен проблем. Тихомир Игнатов за ремонта на автомагистрала Тракия след катастрофата там. Карайте внимателно и утре може би ще има ограничения. Отиваме към морето сега. Екоинспекцията в Бургас проверява сигнал за разорани дюни на плажа Каваци край къмпинг Смокиня в Созопол. Местни жители забелязали багери по пясъка, които изравнявали терен край природните образования. Давид Сукнаров провери случая. През целия ден тежкотоварни машини изравняваха пясъчната ивица. След себе си багерите оставяха следи и разкопаваха плажа, което притесни местни жители. Работниците обясниха, че така ивицата се почиствала. Изравняване на пясъка, почистване на пясъка, махане на дъски, примерно каманаци и такива работи. Просто правим плажове за лятото. Това е цялата работа. Тази заравнена територия на плажа от почти половин декар е в непосредствена близост до дюните. Местните се притесняват, че природните образования са засегнати. Поставени са и заградителни колчета, както и тръби за ток и вода. Граждани подали сигнал до екоинспекцията, притеснени, че ще се строи заведение, засягайки дюните. От РИОСВ започват проверка. Концесионерът на ивицата успокои, че повод за притеснение няма. Аз няма как да събарам дюни, защото всичко ми е с GPS координати, точки. Преди да започнем това нещо да го правим, извикахме специализирана, авторизирана фирма по кадастър, която дойде все пак на около, всеки може да сбърка и направи колчета до къде са дюните. Фирмата, която извършва заравнителните дейности, е била инструктирана къде точно може да работи, така че да не засегне дюните. Очаква се от екоинспекцията да направят повторни замервания. Трети ден Великобритания скърби след смъртта на принц Филип. Осемдневният траур ще приключи с погребението му в тесен кръг на 17 април. Животът и делото на съпруга на Елизабет II днес бяха почетени с църковни служби в цялата страна. Принц Филип си отиде в петък, 3 месеца преди да навърши 100 години. Кентърбарийският епископ се помоли за всички почувствали голяма празнина в живота си след смъртта на принц Филип. В третия ден от траура хората продължават да оставят цветя пред Бъкингамския дворец и другите кралски замъци. Вторият син на кралицата, принц Андрю, отиде в Уиндзор за неделната молитва. С него беше и семейството на брат му, принц Едуард. Кралицата, както може да очаквате, е невероятен стоик. Тя описва неговата кончина като чудо и е потънала в размишления. Казва, че в живота ѝ се е отворила огромна празнина, но ние като семейство сме около нея, за да усети нашата подкрепа. Премиерът Борис Джонсън обяви, че няма да отиде на погребението в замъка Уиндзор, за да може да присъстват повече членове на семейството. На церемонията може да дойда до 30 души заради ограниченията срещу коронавируса. Бившият британски премиер Джон Мейджер отбеляза, че държавен глава е самотен пост и кралицата ще почувства загубата на човек, на който е разчитала в продължение на десетилетия. Знам, че тя е монархът, знам, че има отговорности, но си е заслужила правото на период на уединение, през който да тъгува заедно с семейството си.
Статуя на принц Филип ще бъде издигната в близост до Бъкингамския дворец, съобщава Санди Телеграф. Най-вероятно тя ще бъде на пътната артерия Дамол, която свързва Бъкингамския дворец и площада Трафалгар. Там се намира мемориала на крал Джордж VI и съпругата му Елизабет Боус Оайен, родители на кралица Елизабет II. Паметникът на принц Филип ще бъде финансиран частично с волни пожертвования. Българските полярници вече са на остров Кинг Джордж, където има летище. Така вече няма опасност те да зимуват на остров Ливингстън. На път за дума, българите преживели още едно вълнение. Силно земетресение, което е част от суровия нрав на Антарктика. С нашите полярници разговаря Мария Чернева. COVID отново обърка плановете на българските полярници и корабът, който чакаха да ги прибере от Ливингстън, така и не дойде. И пред експедицията стоеше съвсем реална опасност да изпитат екстремната полярна зима. Но друг чилийски кораб им се притече на помощ. Наложи се да напуснем нашата база в екстремна ситуация, тъй като кораба Агилис, който трябваше да ни вземе, се установи, че има двама заразени от COVID на борда. И в последния момент чилийската програма замени техния ледоразбивач с друг кораб. Взеха ни през нощта в 12 часа при абсолютна тъмнина и доста сериозни вълни. За 4 часа, които имахме предупреждение, че идват да ни вземат, успяхме да зазимим максимално добре базата. Българската база на Ливингстън не е пригодена за зимуване на хора. Освен дългите полярни нощи, студът скова и притокът на вода. Хванахме последните дни, имаше така доста дълги нощи и студени. Изгубихме водата от водоизточниците. Храната беше на привършване. Най-трудното нещо е логистиката в една антарктическа експедиция. Преди всичко, че ние разчитаме на благоволението на нашите приятели от антарктическите нации, които имат собствен превоз. Това са кораби, самолети, хеликоптери. Ние нямаме нищо. Заради подобна тежка зависимост, която всяка година спъва полярниците и научните им програми, антарктиците се надяват в най-скоро време да имат собствен кораб. Това със сигурност ще им помогне да надградят базата и с научна лаборатория. Близо 40 дена, които бяхме на самата база, извършваме много ремонтни и строителни дейности. Беше от изключителна важност тази година да бъдем на базата, защото доста от машините бяха в критично състояние. На чилийската база Ескодеро шестимата полярници са под карантина, изолирани в отделна къща. Тази нощ усетихме земетресение, което в последствие разбрахме, че е с магнитуд 5,5 по Рихтер, което е на около 50 км с епицентър от тук и така доста сериозно ни разтресе. Полярниците се надяват времето да не провали отново плановете им и в сряда уругвайски военен самолет да ги транспортира до Пунта Арена с Чили и да се приберат по-бързо у дома. Нова активност на вулкана на Карибския остров Сейнт Винсент остави по-голямата част от страната без ток и вода. Той се събуди в петък и наложи евакуация на 16 000 души. Островът с население 110 000 е покрит с пепел, включително столицата Кингстаун. Жителите на Барбадос на около 200 км на изток също са призовани да не излизат на открито. Изригването може да продължи с дни, а вероятно и седмици. Аварийните служби на Сейнт Винсент предупреждават за рискове за хора с респираторни проблеми. Пътищата са опасни, а въздушното пространство на острова е затворено заради вулканичната пепел. Светлинни билбордове и големи плакати с посланието «Избери живота» се появиха по улиците на Пловдив. Акцията е на местната полиция, която призовава тинейджерите да не посягат към наркотиците. Велосипед спрял на ръба на пропаст и мотото «Не убива последната доза, убива първата». Това предупреждение от плакатите е насочено директно към деца и младежи, защото начините за предлагане на наркотици стават все по-нетрадиционни. Аз съм държала в ръцете си писмо от Холандия, ярко весело зелен плик, вътре картичка, благодарим ти за подкрепата за спасяването на китовите в океана и на гърба залепена една картинка и като я отлепиш, отзад има лизергинова киселина, LCD. Затворените училища и заведения в локдауна обаче не са довели до намаляване на разпространението на наркотици. За миналата година са
регистрирани 735, като за тази година 242. На една трета сме от общо заявителския материал за миналата година. Това сочи, че извършителите на такива престъпления, свързани с наркотични вещества, стават все по-изобретателни в стигането до децата, предлагането на въпросите наркотици. Нетрадиционната кампания на Пловдивската полиция, наред с големите улични плакати, залага и на личния контакт. В училище влизат разследващи полицаи и психолози. Тези млади хора имат смели въпроси, които искат да зададат. Получавайки отговори от полицейски служители, които ежедневно се сблъскват с подобен проблем, може би ще бъдат по-уверени защо трябва да кажат твърдо не на наркотичните вещества. От неправителствения сектор настояват за законови промени, според които осъдените за леки престъпления наркозависими да могат да избират между ефективно наказание затвор или лечение в специализирана програма. И нещо, което предстои, след около час ще стане ясно дали Мария Бакалова ще вземе БАФТА за най-добра поддържаща роля за участието си във филма Борат 2. Заради пандемията от коронавирус, церемонията за наградите на Британската академия за кино и телевизия се провежда виртуално в две вечери. Снощи два приза спечели Май Рейни и Майката на блуса. Драма, в която действието се развива през 20-те години в Чикаго. Награди получиха и историята за навършване на пълнолетие Рокс, трилърът Тенет и звук на метал за барабанист, който губи слуха си. Основните призове обаче са тази вечер. Почетно отличие ще получат тайванският режисьор Анг Ли. С най-много номинации са американската драма за рецесията Земя на номади и филма Рокс. Още новини четете в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. В българската кино вечер, веднага след спорта, гледайте телевизионната премиера на филма по световно известния роман на Захари Карабашлиев 18% сиво. Това е най-новият филм на режисьора Виктор Чучков. В главната роля е Руши Видинлиев. Филмът беше избран от вас в анкетата на предаването Питай БНТ. Сега останете с след новините. Темата, както вече разбрахте, за грешките в изборните протоколи. Хубава вечер от нас. Довиждане!